Добре дошли във втора част от папагалите. Така, нека да започваме да разплитаме. Няма да е кадърво, защото това са плитки. Ама е кадърво, защото това са си плитки. В смисъл, дева, как без тия плитки да стане поне малко кадърво. Що съм по плитки или? Аз не съм си направила плитки. Просто съм на танци. Ако ми видите канала, ще разберете, де. Sorry. Само ако ми видите канала, ще разберете. Защото аз там правя много, правете с мен. Ай да си изчистим стаята. Болна съм, да. Приличам се, не имам изкуствена коса. И да ходя по купони, и да портим до по-пилони. Лава Беар. Нова напитка. И да ходя по купони, и да портим до по-пилони. Окей, добре. Много яко, защото аз обичам кадърви коси. Обожавам кадърви коси. Даже мисля дали да не си направя боксерски плитки. Или пък да спа с една джаджа. Ще видя. Много е яко. Тук е грозно, защото нали е така. И тук си е така. Така, готова съм сега. Елате да си снимам зъбките. Ти. Изхара ми е като лава беар. Ще ви снимам. Първо майко. Сивчо, къде е Кавка, Сивчо? Кавке? Ето е Кавка. Стойте си вие тука. Ходя по купони. Така. Слагаме си това. Момент. Кадрова коса. Само аз ли обичам кадрова коса? Явно да. Може да съм справа коса и за това. В едното хубаво да гледаме и да се минем. Аз така правя. Трите комплекта късметлийски турбички на Mad Max. Честито на печелившите! Приятели, официално проекта "Превърни безполезния ни балкон в тайна стая на Лава Беар" започна. Плана
Планът е следния. Първото, балкон, също трябва да го превърнем в стая. Сега ще ходим да купуваме разни плоскости, ограждения. Ще го бетонираме целия, ще му направим стена. Трябва да го оградим. Този балкон трябва да го затворим. Буквално, приятели, днес имаме строителен проект и ще ни трябват строителни материали, ще изграждаме стени. Това е, може би, един от най-вълнуващите и най-мащабни проекти в канала ни до сега. Ще бъде много трудно, ще влача като хамалин отново яко и това е. Но вече сме свикнали, така че тук не ми е страх от работа. Ще се изкърта днеска, но този безполезен балкон ще го превърна в най-яката лава беар стая. А когато превърна балкона в стая, започва истинската работа, която е да декорираме стаята. Ще трябва да направим лава беар интериорен дизайн. Искам пода на стаята. Очаквайте трета част.